Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Шабранско и днес ще правя реклами на едни хора. Първият човек е Мини Конрад. Той прави много яки клипове, даже вече има YouTube награда, има 223 347 абоната. И ето той прави много яки клипове. Той направи и тая разподели думата. Тук някакви ресторанти. Балът ми сподели. Това е новата му книга. Аз понеже го изтървах в Бургас, реших да отида в Плевен и там ще снимам пътя, докато пътувам с колата. Интернет също леля. Така клипче сутрин е много яко. Това също ми харесва, без филтър с мутикара. И това също е Мил Конрад, силовето прави мусака. И тук селфи пръчка. Кое е друго? Оцеляването в училище. На кого е снимката? Жените на плажа. Всяко предизвикателство. Очаквания, реалност. Това клипче ми харесва много. Каква е тая чалендж? Това беше първият човек, който исках да ви покажа. Вторият е не разкарай се, бе. Втория пиче. Да. PewDiePie. Това е най-известният ютубър в целия свят. Играе на яки игри. Анимации прави. Има 43 милиона 35 317 абоната. Представете се колко е много. И сега вече съм 318. Той си представете колко сила има. Не сила ми дълго това, бе. Той какви яки неща прави. Това мисля, че PewDiePie. Това беше втория, който исках да ви покажа. Третият е... Кой е? Чайте, че го забравих. Да. Той е Знака Проц. Знака силно много хора сте го чували. Той за българин има много сабскрайбъри. Не колкото е Мил Конрад, ама доста ето. 86 270 сабскрайбъра. Играе на Minecraft, GTA 5 и други игри. На Slime Rancher, Banshee, Stardew Valley, Slime Rancher, Minecraft, Firewatch, на Stardew, пакта сезон 2 ще правят. Stardew, Firewatch, някакво ревю на Shark Zone, G20 ревю. Това беше третия човек, който исках да ви покажа. Той прави много яки клипове, Знака също. И айде, чао!